Казвам здравейте на всички влюбени мъже. Аз съм Ники Барулов и днес ще се опитам да ви запозная с предпоставките за една успешна серенада. Като начало, много важно е да не бъркате етажа, хода и квартала, в който живее вашата любима. Говоря сериозно. От това зависи живота ви. Враг номер 1 на успешната серенада е качествената шумоизолация като на ПВЦ до грамата. За да започне успешно вашата серенада, трябва преди всичко да знаете, че вашата любима ще разбере за вашето присъствие. За целта аз ви препоръчвам да използвате камъчета с диаметър около 3 см, като тези. Ако вашата любима обитава помещение от първи или втори етаж, то тогава препоръчвам да използвате китарата. Обикновено на първите етажи живеят жени с големи балкони. На трети и четвърти етаж обикновено живеят прекрасни създания с нежни души. За да впечатлите вашата любима от трети и четвърти етаж, аз препоръчвам да използвате клавирен инструмент като този, заедно с усилвател, за да ви чуе добре. Жените от петите етаж обикновено са възвишени интелектуалки. Те обичат да съзерцават и да се реят във времето и пространството. Жорка, спри малко с тази резачка, бе! Обикновено те са поетеси. Колкото и да са кратки думите, да и не, те изискват най-дълбокия размисъл. Такава жена може да впечатлите единствено с нещо оригинално, българско и мощно. Първо, за да я извадите от летаргията, в която живее, и второ, за да я вдъхновите. Знаете ли защо само интелектуалката ме хареса? Защото и аз съм интелектуалец. Както твърди поетът, еднаквостите се привличат. Разбира се, всичко това е само теория. Важното е да ви върви по вода.